последователност. Тя е много важна за библейския светоглед. Аз ще обръщам внимание за това, че библейския светоглед разглежда библейската последователност, библейската история. Сътворение, грехопадение, спасение или изкупление и приложение, възстановяване на творението. Значи, тук видяхме, че разума е създаден добре от Бога да функционира, пропаднал е при грехопадението, изкупен в Исус Христос. Затова това изкупление се прилага днес, като изграждаме този библейски светоглед. Ясно е това? И това е критично важно за всяка една част от живота. Значи, сега ще говорим за видяхме защо е, какво представлява, защо е важно. Говорим си припомням само за това, че светогледа е